Славчев опитва пас зад отбраната, не успя Венков да се намеси и Литекс повежда в резултата в 28-та минута. Гол на Джордан да го пресече. Ето подаването зад гърба на Венков. Успя Спирилия с едно докосване да намери и Джордан. И така, 28 минута на двубоя. Литекс повежда с 1-0 противно на логиката на показаното от двата тима до момента. Ето, че Литекс януарско време, което по-скоро прилича на ноемвриско. Сега Бакарин влиза в наказателното поле. Удар сега и топката облиза градата, ако не се лъжа. След това изпълнение на Мишо Венков към много труден малък ъгъл. Мишо Венков по някакъв начин успя да нацели градата, а след това нямаше никакви основания за това, че топката евентуално може да е преминала голинията. Да, бе отправен удар в посока на вратата, но много далеч топката пред голинията бе. А може би пък тук за това подаване на играч от Литекс в ръцете на Евгений Александров падна в краката на Бергонси, удар на Бергонси и право в ръцете на Евгений Александров. И ще започнат и смените в двата отбора. Една принудителна вече видяхме. Сега обаче да видим тази атака на домакините. Центриране, внимание, и това е 1-1. 1-1. Денилсон Бергонси е човекът, който засече топката след хубаво центриране отляво. Бе оставен сам и намери. Много ми е трудно да ви кажа това. Би трябвало да е може би Коконов, който центрира там. Бе оставен да играе с глава. Денилсон Бергонси много. Топ сега влиза в наказателното поле след грешка на Черноморе Варна. Изчистена топката в последния момент от Кирил Котев. Играчи в оранжево двама, които са срещу него. Много центриране. Доста станаха тези центриране. Сега Симеон Славчев е това, който е на земята, бе повален. Не чухме точно дали имаше сигнал от съдия на Димитър Андреев. Има точно така и затова е обграден от доста играчи. Ще трябва там да... Тук въпросът е дали не отсъди Дуспа. Дали не отсъди Дуспа, да, точно така. Сега виждаме, че Димитър Андреев явно решил да вкара това нарушение вътре. Първоначално бе застанал на линията. Имаше някакво чудене и някакво така суетене и от негова страна. То е близко до ситуацията. После къде тук е линията. Да, че нарушение има, това е ясно. Но не може да се прецени изобщо къде е линията, Стефане. Ето тук може би. Да, вътре в наказателното поле. Правилно отсъждане, да. Правилно отсъждане. В наказателното поле видяхме от това повторение. Удар на Джазула и 2-1 за Литекс. 79-та минута.